Здраве, зрители! Те правим клип на Майнкрафт. И сега... Ето. Нашия свят. Хайде на война. Хайде на война. О, яко фонтанче. Клип. И сега хора, ще поскачаме в морето. Под вода ще върви. Аз съм Бодолас. Отиваме под водата. Отиваме под водата. Отиваме. Пеца, някой ден ще му... А, не, къде е Пеца? Аз съм Пепката, бе. Пеца, някой ден ще може да... Не, Пепка. Пепка. Вика ми Пепката. Пепка? Да. Може ли да някой ден да ми дадеш един лайк за YouTube канала ми? Какъв YouTube канала ти? Аз на 100% съм по-известен с тебе, имам 3 абоната. Цели 3. Аз пък имам 6. YouTube канала е Бангъс? Не, е Баланс. Ей, сега учаме на някакъв много як остров. Забихме се. Късвайте на хората. Това не го странно. Той играш в Майнкрафт? Да. I am the one. Отиваме на една битка. Къде си е? Синчатен мец. Ами не някакъв салам на моите. Не нужно да се забравя. Ама няма да ти не как се притиста, няма да се. Поне понимате Не! И това е YouTube. И това е YouTube канала за днес.